Последните седмици валят сигнали за засечени лисици в Добрич. Дивите хищници са видени да се разхождат в квартал Добротица и по улица Димитър Ковачев, вероятно и на много други места. В квартал Рилци обаче те са заместили уличните котки. Движат лисици постоянно тук из района, денонощно, без притеснение. Кучетата не ги лаят, не ги гонят. Тя лисицата на 2 метра стои от мен, играем си. Въобще... Пълно и с лисици, навсякъде. Има ли набез? Не, поне при мен не е имало. Не знам, на други места може и да има. Но те просто те като домаш, като те са безстопанствените кучета се разходят из Рилци. Миналата година на Секърва ми изядоха 8 кокошки. Сутрин стояна в бусната спирка в Рилци и лисицата излиза от сталището. През ограната излиза и аз стоя на спирката си, тя пред мен е на 2 метра и нещо, може би. Магазинерката на магазина, която е горе сега, Галя се казва. Ангелина, ама Галя, две лисици пред нея, казва, стоят тъй, ма гледат си, ни такива големи опашки. В неделя сутринта рано, колко, аз 6 часа отварям, видях ги и се върнах да събудя моя мъж. И две лисици видях. Снабдителя на закуски сутрин отваря буса и тя отива и се изправя на бус. Местните жители споделят, че хитрушите са обсебили квартала, разхождат се по покривите, намират подслон в изоставените постройки. Това се наблюдава през последните 3-4 години. От областната агенция по безопасност на храните съобщиха, че няма сигнали за умрели лисици. Няма и за зарази или бяс, потвърдиха от ловно-рибарското дружество. Председателят му Илия Михайлов сподели, че във всички села има лисици, но това се наблюдава не само в нашата област. Отстрелът на хищниците е разрешен, но само извън населените места. Повечето добърчли обаче няма проблем с тях. Ние свикнахме с тях. Живея за читалището, там на барбекюто стоя, тя ма гледа пред вратата и се гледаме. Двамата и въобще не бяга. Положението с лисиците.